Днес в предаването ще видите коя е най-търсената професия у нас, каква е новата мода за мъже и какви коментари предизвика последният подарък на модела Светлана Василева от бизнесмена Християн Гущеров. И още, продължение на информационната кампания за полезните и вредните естествени заместители на захарта и личната история на Ани Станева, която след като губи 23-годишния си син, връща желанието си за живот благодарение на успешно инвитро с донорска яйцеклетка. На финала е специалната ни среща на кафе с певицата Дебора за живота след Big Brother. Да. Ето и сега най-после. Да. Здравейте, добре дошли на кафе. Здравейте от мен. Пожелавам чудесна седмица с чудесния уикенд, който имахме всички, надявам се. Да. Специално наше беше така. Така беше, ние имахме много хубав уикенд и аз пожелавам, ако не, този не е бил добър за вас, другия да бъде превъзходен. Не, всичките ще бъдат занапред, а и този също е бил. Имахме чудесен уикенд и едно чудесно видео от този уикенд, което не щеш ли, така направено за закачка и като едно ново предизвикателство, отправено от Гала към сега, защо решиш това да започнеш? Решавам да започна, защото искам да започна ударно и така да занимаем с нашите особи аудиторията. Едно видео, което направих аз и разбира се, нещата тръгнаха към провал още с това. И ти публикува в своя профил в Instagram. Ето го, това виждате на едно прекрасно място, където прекарахме уикенда с Зейнеп и Стоян. Имаше около една педя сняг и Гала се ровна гола в снега, след като разбира се излезе от сауна. Все пак трябва да кажем, че се беше загрява добре. Тая процедура е направи 4-5 пъти в деня. Да, за което съм сигурна, че след малко ще поканим доктор Папазова, тя ще ме аплодира. Било... Абсолютно съм убедена. Аз се чудя как не ти е студено, аз до сега с яке стоя, ти излизаш с тази ефирна блузка. Ето на това се дължи. Обаче виж, сега, можеш ли да ми кажеш следното отношение на, и то не на потребителя. Потребителя прегърна идеята, но на някои така сайтове, които обръщат внимание. Не, не ме интересува. Аз искам да си кажа, че това е предизвикателство. Искам да предизвикам всички да се каляват ето по този начин. Естествено, че няма как ние, когато сме тук, да скочим от шестия етаж да се калим долу в снега, но ако имат място, на което да избягат, да няма никой, както при нас. Стига сте го въртяли. Както при нас нямаше никой от прекрасен бял сняг в планината, току-що навалял. Ако има село или място, където няма кой да ги види, може след гореща вана с много гореща вода или осъм. Какво ще бъде? Трябва някаква наградка да има? Предизвикателството или то да е филмата? Не, всички предизвикателства, които ми да се каляваме. Какво да по-голямо предизвикателство от това да пазим здравето? Видя, че аз приех радушно и също стъпих боз в снега. И не разбрах защо получих една снежна топка в лицето за това от теб, но... Че трябваше да се облечеш. А ти да ме снимаш и пак, нали, пак така да стане. Yeah. Ще е готино. След тази забавна встъпителна част, малко по-сериозно и даже доста по-сериозно, продължаваме да следим какво се случва. Чакай, нека да кажем какъв е само днешния ден, защото като говорим за хубавите неща и настроение, днес е ден, в който трябва да празнуваме живота. Добре. Така казват братята американци. Братя Грим, помислих, че да, ще го кажа. Ден за празнуване на живота и няма нищо лошо в това. Казва се, че на този ден трябва малко да намерите време за себе си и за хората, които най-много обичате. Е, няма да стане. Не, няма да стане. Трябва. Работа винаги има, програмата винаги може да е пълна. Но децата порастват, внуците на хората порастват и когато се си казваш, ай сега няма утре, утре внучето ти казва, вече ма баба, аз ще излизам с приятелчета, да. Или детето ти казва, а не ми се ходи с теб на кино. Така е. Така че днес е деня, в който може да празнувате живота, щастливи от това, че вие самите сте създали живота. Тоест, днес от така куртуазия, замъжете очите. Подарете по един сладолет или излезте да близнете от снега. Има едно мото, не ближи жълтия сняг, после ще ви обясна защо. Просто прекарайте време с любимите си хора, деца, защо не и кучета, и се наслаждавайте на живота, пък и не само днес. Освен това съм си отбелязал, че в Полша е ден на дядото. Това в никаква връзка, но просто аз имам познат, в Полша, в град Лоц, между другото. Той не е дядо, но пък мога да намери някой дядо да пият по една ракия и да отпразнуват в Полша този ден. Така, сега към сериозно. Към сериозното в Америка. Продължаваме да следим нещо, което вълнува всички ни. То с отрицателен знак и така някакси
се чудим всички как е възможно, предполагам всички се чудим, а все още никой не намира обяснение. Едни родители да издевателстват над децата. Абсолютно издевателстване. Вече обвиненията са достигнали до 37 на брой срещу това семейство. 13-те деца, 13-те деца държани в плен, малтретирани, душени, бити. Само в петък казахме, че са 12 обвиненията, да. Вече са 37. Много сериозно се продължава да се работи по случая. Значи, част от обвиненията са, казахме, душене, биене, връзване, малтретиране, унижаване, особено отношение към личността, поставящия в... Да. Показване на храна, която не им се дава да... Да, сега, какво е интересно? Тук продължават такива някакви перверзни любопитки да излизат. Също от това семейство имало две кученца, от някаква си порода, бяло и черно, са кученцата, които обаче били в отлично здраве. Много жизнерадостни, добре хранени, пъргави. Да, сега те също са иззети, дадени са в приют. На 5 февруари, съвсем скоро, след две седмици някъде ще има там местен празник в този град. И те ще бъдат предоставени за осиновяване. Това въобще не мога да разбера кой се случи. Също така не мога да разбера тия деца как не са изяли тия кучета. Най-вероятно са били държани, защото в... При тия обстоятелства човек се превръща, нали, те ти пречупват психиката, ти се превръщаш в физор. Голямото момче на 29 години, колко килограма беше? Това е най-голямото, 37-8 килограма е тежал. Изглеждали са много-много под възрастта си. Изключително недохранени, нездравословен вид, което, разбира се, казахме, се отразява на психиката. Системно лишаване от вода и храна, захранвани по график. Значи, за да станат обвинението от 12.37, представи си какво още е открито в дневниците на децата, които казахме миналата седмица, че са имали право да водят тези, които са можели да пишат и са иззети като веществени доказателства. Най-вероятно, въз основа на написаното са повдигнати и новите обвинения. А и те работят с психолози, сигурно се изваждат така... още нови неща. Само да ти отбележа, че всичките все още са в болница. 6 са непълнолетни, 7 са вече по-зрели хора. Грижите за тях продължават. Аз, за съжаление, правя една мрачна прогноза, че тия хора никога няма да бъдат изцяло възстановени. Ето, виждаш на снимка. Някак си изглеждащи нормално и така щастливо американско семейство, но всъщност, не. Да. Аз, тъй като искам да говорим за актуални неща, които вълнуват всички ние, мислех да говорим за грипа, защото ситуацията с грипа става все по-сложна. Вече всички го изкарахме. Перник, в Пазарджик обявена епидемия, от днес в Благоевград. Но тъй като слушах и сутринта, докато пътувахме в радията, много се говори, навсякъде се говори за грипа. Всички знаем като че ли какво да правим, как да справим. Съвсем скоро с доктор Папазова правихме тема, давахме полезни съвети. Лошото е, че ние съвети не слушаме, докато не се сблъскаме с проблема. Така. И тогава почваме да мислим какво ни казаха, какво сме чули, какво трябваше да се прави. Така, надявам се, че вече от толкова много информация започваме да се замисляме предварително и затова ви предизвиквам, окалявайте се. Сега обаче за нещо сериозно. Никъде не срещаме информация за бум на скарлатината. Скарлатината е едно инфекциозно, мисля, че детско заболяване. След малко ще поканим доктор Папазова, тя ще каже малко повече, защото май има случаи при възрастните. Като че ли изключително много са зачестили случаите, защото в нашата редакция, доктор, където... Заповядай. Да, виждам, че се усмихваш на доктор Папазова. Мария, заповядай. Мария, в нашата редакция, където са основно жени, и то не е малко, голяма част от тях имат деца в училищна възраст, детска градина, няма майка от редакцията ни в класа на детето да няма скарлатина. И то не по един случай. Но още по-тревожното е, че при някои от тези деца, включително и на една от нашите колежки, детето е с скарлатина, се изписват един след друг антибиотици, не успяват да се справят с стрептококовата инфекция. И не знам защо се случва. Кажи ми, тревожна ли е ситуацията или това е заболяване? Преди това, извиня, аз като по-непросветен. Какви са симптомите? Как го отчитаме това нещо? Това е една, да я наречем, шарка най-общо, защото винаги има и обрив. Да вметна, че на времето на 4-5 години беше голямата ми дъщеря. Цялото семейство изкарахме два пъти скарлатина заедно с нея. А и ти, значи? Да, значи много често карат и възрастните, защото това са стрептококи, както ти каза, там няма някакъв траен имунитет. Това е една въздушно-капкова стрептококова инфекция с много специфични симптоми. Много висока температура, малиново гърло, като
си отвори устата и ярко червено. Да. Обрива може да бъде... Сърби боли? Сира. Ми сърби, не боли сърби, но главоболи. Аз си спомням, че умирах от глава. Абсолютна прострация. Просто човек е толкова зле, че не може да стане от леглото. След това могат да се появят вече и симптоми от страна белия дроб, да има храчки, да има хрипове. Но в началото просто лежиш, не знаеш къде си, температурата може да хвърчи до над 40 градуса и дава осложнение. При моята голямата дъщеря, след това си спомням, ходихме по колеги кардиолози, защото даде шум на сърцето, могат да бъдат засегнати и бъбреци. Да. Това е едно много сериозно заболяване. Добре, обичайно ли засилване на броя на децата с скарлатина сега в този сезон? Да. Или не? Да. Ние мисля, че го карахме по по-топло време, но няма някаква точна периодичност, но като то, понеже въздушно-капкова инфекция, като избухне на едно място и се разпространява бързо. В редакцията на всяка майка в класа на детето има не един случай на скарлатина. Имунната ни система не е наред. Ние затова се говорим за имуномодулатори, за това как да си стабилизираме имунитета. И поради това, че имунната ни система по принцип е променена от ваксините, ние караме неспецифично. Да. Възможно е в началото да има заблуда, защото има и други видове шарки. Скарлатинозния обрив е много типичен. Това са едни мънички, гъсти, червени пъпчици. Могат по лицето да бъдат като пеперутка тук разпространени. Да, да. И има възможност... Аз не съм против, когато наистина колегата отчете реално, че трябва антибиотик, да се даде антибиотик. Това е бактериална инфекция. Ама прави ли се антибиограма, Мария? Защото след малко ще ми кажеш холистичната медицина. Но когато се дава антибиотик, защото обичайно лечението, което предписват колегите ти, е това антибиотик. Прави ли се антибиограма, защото сменя се един, втори, трети или до такава степен сме станали резистентни, че просто няма антибиотик, който да можем тука да му се доверим? Сега влизам в рубриката на колегиалност или неколегиалност, но аз съм работила в болница, знаеш, спестяваме си антибиограмите. Общо повече, че симптоматиката е много остра и човек веднага пуска някакъв антибиотик. Няма време да прави посявка и да гледа кой антибиотик може да подейства. Още повече, че по принцип се изписват много антибиотици и ние сме с една променена флора. Значи един стрептокок преди 20 години вече не е същия. Самия стрептокок е променен. Самите бактериални щамове се промениха. Изменят се и наистина се сменят много антибиотици и при един и същ човек 4-5. Т.е. някъде месец и половина си на антибиотик, това е изключително увреждащо за основните органи, които носят основна биохимична функция. Бъбреци, черен дроб, много е вредно за имунната система, отделно дисбиозата, за която знаем, да. А и бактерия не може да бъде убит. По-скоро трябва да помогнем на организма да се справи. Това е истинската логика. Значи, първо има хомеопатични лекарства, които са типични против скарлатина. Нямам право да ги кажа в ефир като имена, да. Обаче човек може дори и сам да си направи справка в крайна сметка, пък лекари за хомеопатична грамотност има много. Да. Много хубаво е това, че в хомеопатията се хваща конкретния нюанс от лекаря на конкретния случай. Да, скарлатината на Пешо и на Иванка. Да. И тогава може от тия 4-5 препарата да се даде конкретния. Освен това, хората, ние много сме ги учили, когато е за червено гърлото, могат да си направят гъргара, могат да си направят компрес. При висока температура също има купища неща, които сме казвали. Всичко това е полезно. Абсолютно. Може да се правят компресчета с студена. Аз, когато детето хвана скарлатина, тя беше 41 градуса, аз се звих в леден чаша, знам, че не е хубаво. Писъците бяха големи, но знаем се оцетените компреси, знаем лещичката натопена в оцет на краката, чорапчетата, ако повръща, сме казвали за трите водички, ако помниш, солена, сладка и кис. И освен това има много, много симптоматични природни лекарства. Противотемпературни, противболки в гърлото. Пак аз съм в ефир, не мога да кажа конкретни имена на зрителите. Но хомеопатичните препарати има точно срещу стрептококовите бактерии. Има хомеопатичен препарат, който освен тези, които са за скарлатина,
е конкретно насочен да обезврежда по правилния начин стрептококите. Значи ето, че дори профилактично има вариант как да се лекува. Няма нужда да се притесняваме, ако интелигентно подхождаме, нека колегите да си кажат тяхното и човек може да направи безобидни неща, които може да не знае лекаря, но той може да ги научи и да ги ползва. Мария, благодаря ти, след малко ти се връщаш, защото продължаваме с кампанията, която започнахме за естествените заместители на захарта. Стефане, днес няма да говорим за меда, плюс това не знаем дали... Благодаря много. Но не знаем дали има само ползи от него. Разчитам доктор Папазова да ни каже истината. Скоро ще днес ще говорим за други заместители на меда, но като говорим за болести, един страшен проблем са имали Нигерия с полиомиелита и тогава на помощ им идва Япония, която им отпуска много средства, голяма сума от 76 милиона, за да се справят с този проблем. И в момента ситуацията наистина е изключително добре, защото от, сега ще ти кажа, от юли 2014 до 2016 година са регистрирани само два случая на полиомиелит. Така че благодарение на това заболяване, но пък за сметка на това Нигерия натрупала един много сериозен дълг, който Бил Гейтс изплаща на Нигерия, заедно с половинката му. Мелинда Гейтс, двамата решават да имат фондация благотворителна, но това са хора с много пари, които правят много добри дела и аз много се радвам да са живи и здрави, да печелят още повече. Така, аз ще намеря приложение на кафето на доктор Папазов, което тя не изпи, защото пък аз изпих моето и виж как добре ми идва едно второ кафенце. Добре, чудесно. Ето, дори ще си го сложи в моите чиники, за да си всичко както трябва. Ако искаш да... Сега, не знам какво искам, защото тук стана... Да, така става. Какво прави, каквото прецена ли прави? Ми ето, това е интересно. А, така, това е абсолютно интересно. И започвам да го разчепвам леко. Значи, според един психолог по цветовете, това е експерт по психология на цветовете, една дама, която се казва Анджела Райт. Хроматерапевт някакъв ще да е, да. Не мога да ти кажа точно и не мога да съм сигурен доколко са и достоверни твърденията, но тази дама твърди, че цветът на автомобила на собственика издава характера на този, който я кара или притежава, не мога да разбера. Не вида, голям, малък цвета. Не вида, голям, малък цвета. Сега тук различни твърдения, тя се е фанала за цвета жената. Кажи какво казва за цвета. Сега ние, тя подхванала е, не са толкова много неща, подхванала е само 4 цвята, може би... Това са най-масовите. Аз не съм съвсем съгласен, защото, например, сивата кола, която изключително присъства, да, тя не я е анализирала, не се е стигнали познанията. Сигурно, все пак тя е експерт. А какви са колите? Тя е експерт скоро. Черен, бял, червен и жълт. По две думи за всяка. Караме черна кола. Черният цвят е индикатор за мощ, сила и елегантност. Това ето сега го разбирам. Значи, ако карате черен автомобил, хората ви приемат на сериозно. Значи това, аз за първ път чувам, че човек трябва да се идентифицира с автомобила си. Защото тъпанара си е тъпанари в черен автомобил, а интелигента си е интелигент и в зелен. Нали? Не мога да разбера, обаче Анджела го казва, ще слушаме какво казва. Собствениците на черни коли са уверени и не се стремят да впечатлят никого. Обаче са впечатлили експерта по цветовете. Обаче тук има нещо и друго. Черният цвят действа като защитна обвивка. Само някакси... кажем, Мекс кара такъв автомобил. Виж да, колко е не видим. Ето, Мекс кара такъв автомобил, но тя самата не е облечена. Сила, в черно. Елегантност. Видяхме колкото и да е маничка, че е доста силна в къща на Big Brother. Така нещо че, ключово, виж, наистина е така. Карайки черен автомобил, човек се чувства защитен. От какво се чувства защитен, не знам. И ми, и аз не знам. Но явно така защитно действа този цвят. Белия автомобил на Емануела. Тя и в бяло. Ето Емануела в бяло, да. Тя и в бяло да си отива с автомобила. Тук виж сега какво става. Собствениците на бели автомобили обикновено са придирчиви и трудно може да им се угоди. Пак казвам, не е задължително, обикновено е така. Без да влагат много емоции, искат всичко да е подредено, степенувано, чистичко. И някак си казват... имам свой личен периметър, не се доближавай до мен. Това казва белия цвят. Емануела общо взето допуска в този периметр, който тя си реши. Въобще... Тя не е само Емануела, всички са така. Отиваме на червената кола на Джино. Моят добър приятел, който... да. Значи, казва се, че не всеки кара червен автомобил. Значи, трябва да си малко по-така... Тоест, той спокойно мога да го кара. Не е за свенливи хора, иска да направи впечатление, да се заяви, да се види категорично. Червеният цвят стимулира и ускорява пулса. Не случайно знаеш, че
всички такива състезателни коли, най-ярките особено марки, са в червенцият. Е, пуснаха и жълта кола. Коцето странен избор е направил, но пък му отива някакси ексцентрично, лудо, като него купунджийско. Вижте какво пише. Най-често са млади хора или индивиди, запазили младежкия си дух. Ето. Поздрав към всички таксиметрови шофьори в България, защото жълтото е цветът на егото, оптимизма и самоувереността. Значи оптимисти, тук коцето. Е, затова сутринта казва, това само таксиметров шофьор може да го направи. Така, няма някой... да казвам какво беше. Има някои ситуации типични за тях. Тук... И така, говорим за автомобили, за нека кажем нещо, което излезе съвсем скоро. Един пост на Светлана Василева, която е получила подарък. Един красив автомобил, голям, така? Черен, така че сигурно и за нея отговаря това, което прочетохме за черните автомобили с панделка. И благодари от сърце на човека, който ѝ е подарил, Християн Гущеров, любовта в момента в живота и споделя някакви доста неща. Това се случи преди няколко дни, но коментарите не спират да валят и за съжаление нито един от тях не е ласкав, не е добър спрямо това, което е направено в светлето. Аз ще напиша един ласкав, поздравление, безаварийно да си кара колата. Да. И аз се пожелавам безаварийно да си кара колата, но истината е, че хората се дразнят, намират го за много грозно, невъзпитано да демонстрира това благополучие. В края на краищата, аз понякога се изненадвам на хората, които тръгват да коментират на нейната си страница, на нейното си място, където тя е обкръжена от приятелите си, където иска с тях да сподели. Да. Защо някой влиза там и се дразни от това, което има тя там направено? Ние очудвам се така. Няма значение дали е добро, дали е лошо, дали не е, както има изкарал една стотинка, за да си купи тая кола или от любов. Няма особено значение, защото да, това е на нейната страница. Както и да е, ние се свързахме с Светлана, тя утре. Утре ще я чуем, ще каже две думи и за това, и за въобще нейното отношение. И за историята, която излезе сега. Историята, която пък вчера излезе сега, или може би онзи ден през уикенда, не мога да изпълня точно, че Християн Гущеров, нейната половинка, е... арестуван за 24 часа. Сега не знам дали изцяло е стоял 24 часа в ареста. Малко се позагуби информация. Може би днес ще излязат подробности. Дори не мога да ти кажа... Някакво спречкане. Малко противоречива информация. История, да, нещо след партии, някакво спречкване, сбиване или нещо подобно. Така или иначе е бил задържан за 24 часа. Ами утре ще ни каже светлата и ще ни каже и новина. А ние с теб продължаваме веднага след рекламата. Да. Сега още едно кафе изпи. Я иди съметни в снега, дай да ти съблека. След рекламите остава да видите. Продължение на информационната кампания за полезните и вредните естествени заместители на захарта и личната история на Ани Станева, която след като губи 23 годишния си син, връща желанието си за живот благодарение на успешно инвитро с донорска яйцеклетка. На финала е специалната ни среща на кафе с певицата Дебора за живота след Big Brother. Сте толкова интересни нещата. След малко с доктор Папазова погледнах какво сладичко да ти дам полезно, обаче няма да ти казвам нищо сега още. Започнахме кампания с доктор Папазова да информираме зрителите ни, заместителите на захарта, естествените, кои са полезни, кои са малко полезни за здравето, кои са изключително вредни за здравето, въпреки че мислим точно обратното, но това след малко с доктор Папазова. Сега да си продължим. Говорихме за автомобили преди малко. При тях вече абсолютно серийно се вграждат ербеги. Въздушни възглавници, осигуряващи безопасност при удар, не дай си Боже. Сега обаче нещо изключително ново. Ербег за човешкото тяло е изобретен. Извън колата, в човешкото тяло, нещо като колан, който си опасваш, той ще е по-подходящ, може би, за стари хора. И при падане се активира една възглавница, държите като косенурка, така, не знаеш, по гръбка да се обърне. Така, иначе защитава от травми, да, ето сега при тия поледици или ако имате някакъв проблем с придвижването, това ербег ще ви свърши отлична работа. Аз ще ти кажа пък за едно друго устройство, което е свързано с такива като мен, дето пеят фалшиво. Една маска, слага се тук около носа и устата и можеш да си пееш на воля колкото си искаш, да си викаш, да си крещиш, е така както съм до теб. Така? Няма да ме чуваш, няма да те дразня, викаш да го взем веднага, нали? Да. Ти никога не ме дразниш, но тук ми хрумва едно отлично приложение за всички, които се занимават с отвличане и престъпност. Обърнете внимание на това нещо, просто... Виж как сами си вкарваме вълка в кошерата. Шляпвам ти тази маска, ти си викай, никой около тебе, никакво внимание. Забравете това устройство. Степане, хората не са го помислили. Представи си, че имаш оперна певица до теб, както живеем в блокове, в които се чува всичко, което се случва при съседите. Така? И тя се разпява по часове наред през деня. Няма ли да ти е добре да има...
ти си лягаш да спиш и някой може, пее е добре, да. До теб. Добре, айде, търсим доброто, значи да го наречем, че е отлично изобретение и ще бъде така от полза. Съмнявам се леко. Нещо, което обаче въобще не се съмнявам, защото просто виждам приложението му от сега, неизброими. Значи, кълъвче, много така силничко ги чувам. Защо така? Малко се, напрегнато става, изнервенко, да. Давай. Кълъвче за телефон, без значение от марката, определя се само от размера, от 4 до 6 инча, което се превръща в дрон. Значи, гледай, хем ти пази телефона, по подобие на това кълъвче. Хем там, където ти се налага с тия безумните селфи-стикчета, нали, малко нелепо, така срам те, поприкриваш се, протягаш ръчичка, а това го управляваш леко, ето виж какво представлява. Малко така е обемничко, но за сметка на това е изключително полезно. Пускаш го леко да се издигне над тълпата или на твоята групичка приятели и си правиш снимки или дори 4-минутно клипче. Много готино. 4 минути е полета. Телефончето ти е дронче. През това време може да снима телефончето и сега дронче. Когато му се изхъби батерията, може да се зарадиш за 30 минути и отново 4 минутки в полет. Когато пък не го ползваш, просто един кълъв, който ти предпазва телефона. Привет, това нещо е съвсем, съвсем прясно в света на технологиите. Представено е пред 10-ти на дена, да кажем, на една конференция такава високотехнологична в Лос-Анджелес. Цената му, обявената продажа е $130. Но предполагам, че когато се появи от конкурентни марки и от други производители, ще пада надолу. Да. Така, че това е интересно. Аз ще кажа за едно авторитетно издание, Cruise Times, което е свързано с пътувания, най-вече с круизи, което на цели четири страници дава информация за Бургас като пристанище, което може би ще посреща круизни кораби съвсем скоро много. Имаше един период, в който минаваха круизни кораби, мисля, че беше само едно лято. След това вече спря да се случва. Големи круизни кораби говоря, иначе малки. Минда, казва се, че заради геополитическата обстановка в Черно море, в момента са спрени тези минавания на кораби, но ти знаеш колко е важно пристанището при круизи да е близо до града, което в Бургас е така и това е сложено като изключителен плюс. Морската градина е посочена там като нещо, което трябва да се види. Културни забележителности, културна програма, Несебър, какво друго беше съвсем наблизо. Сузопол, Слънчев бряг, атракции за забавление много. Така че цели 4 страници са посветени на Бургас като круизна дестинация. Супер, дано се развие като силна круиз дестинация. Да. Ще бъде полезно за нас определено. Полезно ще бъде и за хората, които си търсят работа в LinkedIn, мрежата професионалната за предоставяне на работа и търсене, разбира се. Значи, кралски PR е най-търсената позиция за работа. Кралски PR, говоря за британското кралско семейство. Принцовете, братята, които се нуждаят от PR, но той няма да обслужва тях персонално, цялата фамилия, но по-скоро ще е прикрепен към тях. Сега, тук тази обява е изместила със своята атрактивност дори такива приятни, популярни длъжности, като дегустатор на бира или дегустатор на шоколад, защото се оказва, че хората искат да са около сините кръв. Да. Тук странното е, че ще трябва да ги придружават не само по светски събития, които после да отразят, ами и по тяхните лични, такива понякога дори екстремни приключения в ежедневието, от сорта на скално катерене или такива преходи в планината. Значи трябва и добре подготвен да е като този пиар. Като си пиар на кралско семейство, трябва да си готов за всичко и да можеш. Да си пиар до край. Точно така. У нас само да ти вметна, двете най-желани позиции са лекар и компютърен специалист. Ето това е. Ако искаш ти стани лекар, аз стана компютърен специалист. Но вече пък никой не иска да става, за съжаление, журналист, адвокат, политик и учител. Еми така, аз от толкова чудене не станах нищо. Сега аз пък ще ти кажа нещо за един нов тренд. И аз тръгнах с предизвикателство от вчера. Да. Абсолютен добре, тотален хит след седмица на модата в Париж, която приключи вчера. Така, момчета, ще се осмелите ли? Едно предизвикателство, което излезе като наистина тотален хит на Парижката седмица на модата. Мъжете с обици. Едно време имаше едни десертчета, родопчета, такива по 10 стотинки бяха, в такива станиочета бяха. Идеята е едната да е по-голяма обица, ето така, а другата малко по-мъничка. Добре. И ето така ходят. Защо не жадай обита в такова станиоче? Така е нужно. Що трябва да кажеш каква е сега? Защото нямахме толкова голяма и направихме едната да е по-голяма просто. Ето, виждаш как изглеждат момчетата. Как се представят обици, между другото? Да. Това тук може би трябваше... Я да видя.
Да. Так, в профил. Къде е? Коя е камера? Това като Бойко Борисов малко. Так, нали, главата, да. Той така. А, така? Не, ама те виж какво правят, се езика, това ма, прическа. Нашата деси днеска ме занемари, оставяме както съм останал от леглото. Ама ти си неподходящо облечен, защото на парижката събличам седмица... Събличам се, ти се събличаш пред 100 000 човека в Инстаграм. Друго исках да кажа. А, какво? Да? Това е мой Инстаграм, ще събличам където това, искам. Това е мой ефир. Искам да помоля да се въздържим с това нов тренд за сега. Да си караме по старо. Кажи ми, приятелски, с едната. Искам само да кажа на мъжете в екипа, Иво, много си консервативен, че освен обици, излизат на мода пастроцветни туалети пак от парижката седмица на модата. Ма там се диктува модата. Тя приключи вчера. Вие вече оспорвате най-големия хит. Така, аз да ви кажа. Най-мразим да ни диктуват. От утре ви искам с пастроцветни туалети, деколтета, ризи с волани. Добре. Наметка с пера, финни прозрачни роби и куприни. Това за мен е никаква новост, аз така се движа в ежедневието си и въобще не намирам нищо модерно в това. Така че, да не си чула какво? Да не съм чула някой да оспорва това тънман, да. Слагате утре тези туалети и пристигате. Дизайнерите веднага са били обвинени, че правили дрехи за хомосексуалисти. Те са били пък възмутени от това твърдение и са казали как така, откъде на къде жените ще могат да носят смокинги. Мъжете няма да могат да носят пера и куприни. Значи, какво кажат дизайнерите, това е? Да, така е. За снега, казваш? Да, казвам аз или кой ти казва, не знам. Дани ми казва за снега, иска да кажа нещо за Майкъл Дъглас. Ами защото виж колко сняг има, всички ринем сняг. Ти искаш да кажеш за Майкъл Дъглас, знам какво, ма няма да казваш, защото така или иначе утре Катрин Зита Джонс ще застане пред нашите камери. Това съвсем сериозно го казвам. Кой вярва, не вярва, няма значение. Гледайте, ще застане пред нашата камера и ще ни каже за скандала около Майкъл Дъглас. Така че за снега сега. Затрупани той е сняг. Хората ринат... Ама не е първия, но хората ринат, да? Хората ринат насякъде. Ти ми кажи какво искаш, като каза за снега, ще кажа. Какво ще кажеш за снега? Ще кажа за една много любопитна случка от Канада. Значи там има правила за движение, които определят в кои дни къде да се спира по улицата. И ето тук един завзек на Христова възраст, който е майстор дърводелец, извайва от сняг една фигура на кола. Обаче, какво се случва? Минава канадския патрул. Не различава, че не е истинска кола затрупана от сняг. Тоест, мисли се, че е истинска кола, почва да пише акт. Къде го пише, то трябва да има регистрационен номер. Тук малко ни правят, ама айде. И тръгвайки да закача, обърни внимание под чистачката, стъклочистачката на предното стъкло, вижда, че това всъщност е бутафорен автомобил от една пряспа сняг и оставят бележка обратен контакт с твореца. Ха-ха-ха, вие осмислихте вечерта ни. Виж как забавно... Колегите ще говори сутринта и те са се радвали на тая новина, че това е готин начин да си запазиш място за паркиране. То ще отнеме около 10 часа да я направиш колата, да си запазиш място, толкова да я развалиш, не знам. Но иначе, да, може би не е лошо. Така. Защо си махна обиците, бе, Стефан? Не знаеш ли колко е модерно? Да, но помислих, че приключвам с тренда. На всичко отгоре така си разтегних ухото, че просто ми стана не особено комфортно. Дай да ти направя само една снимка, докато вие видите с какво продължаваме предаването днес. Много интересни неща, само след секунда и с доктор Папазова ще говорим. Благодаря ти. Предаването остава да видите. Продължение на информационната кампания за полезните и вредните естествени заместители на захарта и личната история на Ани Станева, която след като губи 23 годишния си син, връща желанието си за живот благодарение на успешно инвитро с донорска яйцеклетка. На финала е специалната ни среща на кафе с певицата Дебора за живота след Big Brother.